подготвена. Сутрин и вечер я сменя преварената вода и да го няма какво да каже. Хайде сега, татката да си обясня бебето. Кой ще обича лекар на бебето? Райковски. Райковски, добре. Ма татко това плат. Той е плат, не че майката няма. 13 годишни са. 13 годишни са и двама. Как 13? Наш? Мъжна ти 13 мъж. Как на 13 години? Да. Ти на колко си? Не бе. 19 на мъжа. 19. Аз съм на 20. Айде да се чука. Тя имала кърма, ще няма нужда каза нищо, само с които желая да слушате. Трепичка и така. Малко полека, като се разплачеш, ако храниш, ако спи повече от 4 часа, ще го събуждаш да яде, няма да го оставиш да спи много. И като се нахрани, да се обяснила, да се оригни. Да. Добре, айде. Довижда ли всичко добро? А ти ще да има сега това е. Чакайте. Мама, лиле, гарем. Те ме е любил. Аз ще вървям. Каже, кажеш да таранишки. Varım lafı geldi. Карай да ви честита. Един е на 13, другия 13 на върши.